си голем ти ръкичак. Какъв животно съм. Това аз ли съм, бе? Си майката. Какви големи ръки. Си майката. Уродска работа. Това аз ли съм, бе? Си майката. Си голем ти ръкичак. Ма кой е? Правиш ли се нещо, а? Ако искаш да създаем, а? Путка моя. Правиш ли се? Гейче. Съвпадай тук. Здравеняк съм! Да, аз с нея последен. Сега ще ви покажа моите добавки. Значи, първото нещо, което ще използваме е Денабол. Метан. Ето ми старата опаковка, която бях използвал. Така. Започвам сега с други неща. Започвам с креатинче. Креатинче. Ето много видите креатинчето, да, ето го. Така. Продължаваме с едно закачване на маса гейнерче. Едно гейнерче за маса закачване. Ето много видите моите добавки. Са такива доста брутални. Така. Продължаваме с друго. Пак за маса. Закачване добавка. Така. Продължаваме с едно на уейче протеинче. Ето го. Така не съм приключил. Сега започвам да ги валя. Ето пак едно гейнерче за маса. Така. Продължаваме. Тук пак едно Pro Golf, това е малко старичко марка, обаче пак действа. Така. Продължаваме с другите добавки. Ето. Пак е на Уея. Тук е варена добавка от Супермас. Това е малко по-малко кила като предишната. Това е Мас Гайнер, малко така, него са както мързини, обаче